Остана, брат. Как е, бе? Са те будилте, бе? Бавка някаква към водата, дето като полееш, ето и нещо, става голям мотор. Истински. Не, бе, сериозно, виж, бе, ще купиш тук. Стига. Да, бе, аре, бе, ай ще го тестваме. Ай да вървим да тестваме. Аре. Опа, топчето ми. И сега ще видим това нещо. Едно такова. Напомни това. Ще сложим две по две, какво ще стане. Сега ще имаме стопар най-накрая. На къде е това? Ето покажа какво съм си купил за лято. Доставка, мощна, истинско изкуство на японската техника. В момент само да започва вратата. О! Това ли е мотора? Ко става, бе? Ами... Не, всъщност... Нали беше хубав мотор, доставка? Ами очаквах. Ще обясня. Извинявай. Боже ми да ставаш. Нали трябва да е хубав мотор, аз на ти няма да се вложа. Лъжи се така. О, братле. Ползвах течността, бе. Ползвах я, бе, брат. Голям буклук с течност. Откъде е с бара, човек? Не мога да... Не знам, брат. При мен се получи някаква реплика. Произведено в Китай, човек. О, те ли, бе? Оле-ле, измамени ли са, бе? Абе, брат. Айде, че ма е доса тук.